Поздраве с 50 точки. Дилардан Маваске и Кибаре Джипоса. $125,000 джип. Окей. Васка ли? Васка с... Васка. А че да Васке... Халан ма, халан ма, ке пари му венца. Халан ма, халан ма, кале му венца. А че Васке... Barbalie Dilar dama Alema que chucaria cá A che da vasque Oste per se tachki A che da vasque Видео Лазар специално. GS GS 55 2018 Дилар дама Алема ке шукарияка Хабар дама Хава мако шукар да чипо Дилар дама Хабар дама 125 за тенис, на стола да се качиш. Оригинално! Е...
за Дико Бартера, един свиния, а наръча Ревенбрак, околието.